Хора, имаме една изненада за вас. 1, 2, 3. Ако се чуете каква е изненадата. Първо, било, не съм много болна, аз била много малка, вече изчезнаха раните, като съм се изпила почти. И да, излагам ви, да. Имам една много гениална идея, точно като за вас. Между другото, да. И ето вижте каква е. Права гримни. И това е за вас. Имате си конец. Също така. Конеца е с специални гримни. Надявам се да изкарате яката. Чакайте, че тук съм си пропуснала 2 стотинки. Ако се чуете колко струвате. Можете да си играете с конеца, можете да си слагате топчетата, си ги бутате. И да, много десна игра. Точно за вас съм ги купила. 180 лева. Съм похарчила. Не, аз да я тача. Имам. За това малко нещо. Плюс очилата. Ето тези, мисля, че ги качиха. Тези не са много яки. Но всяки може да видите всичко. Много са яки. Пръкнах се в окото, можете да видите в клипа. Конец имате, вижте как можете да си играете. Слагате или топченце, и какво взех телефона? И така, взимате зеленичко. И си го бутате в това. И 1, 2, 3. И е много яко. А тук имаме една нота. Останала. Това. Ето тук по средичката го слагам. Няма да ми стигне тази част, като много топчета. Ето вижте. Плюс кукичка. Ето тази. И ако не можете с тази, тук си дърпате кончето. Ето с това. Хоп е така, дърпате си го. Можете да си чистите даже и ногтичките. Например е така, това го дърпате и застевам. И си дърпате така. Чакайте. Буквичката А. Нямам само такива. Имам още буквички.